Извинявайте, вие къде? Аз влизам в къщата на Big Brother All Stars. Кой ви е поканил? Как кой ме е поканил? След като съм тук, значи някой ме е поканил. Що за въпрос? И как така някой? Вижте, хората работят тук. Вие идвате да пречите. Не, не идвам да преча. Идвам да остана. Има... Ма, моля ви. Господине, не се прави така, моля ви. Напуснете. Ще извикам охраната. Как мислиш, че съм влязал? Ще извикам охраната. Вчера казахте, че съм се опитал да открадна жица. Еми, не знам какво сте се опитали да направите, там лентието ще се каже дума. Напуснете, моля, господине. Не ме спирайте, искам да... Аз напуснете искам моментално. Не, искам да вляза в къщата. Искам да живея тук с всички. Марш. Искам виж, да хората работят тук. Аз сега почвам да им помагам на хората, така че въобще не ме занимавайте. Аз си оставам в Мост Лондон. Ти влез пък, ще виж какво ще стане. Събирай си прашляните. Абе, представи, какво искате? Снимаме ли? Господари на ефира, ще ми пратя. Чувствайте, господари на ефира, махнете се от тук, казах ви. Аз си оставам. Не вие мястото тук, господине, на къщата. А къде ми е мястото? Факултета ли ми е мястото? Ние, вие се знаете, явно е там. Циганската махла. Чупка. Не, няма чупка. Хайде махни си. Ще извикам Рачков. Чудесно! Извикайте, ако искате и... Ма махни се, бе, бати навлека. Абе, няма да се махам. Махни се, бе, навлека. Оставам си във къща и ще не ме интересува. Тук за две безплатни менюта. Ама защо ходите след мене? Напуснете. Ама вие да не сте Big Brother, че ще ми кажете. Напуснете къщата ви, кога говори Big Brother, моля. Айде, марш от тук. Марш от тук. Но яма оставете на мира. Чупка. Но махни се, ти казах, бе. Абе, наглед. Няма да врата от тук. Изчезни, бе. Няма да врата от тук.